Crazy Run или Pet Parade. Да си играме Crazy Run, а където може да отидем и Pet Parade. Не. Ето го започваме игра. Ще играем с Маджа или Майя. Майя. Не знам дали е Майя или е Маджа. Вие ми кажете долу в коментари. Да и не може. Те по-бързо от мене. Ще си по-бързо от мене, Майя или Маджа. Непонятие му да отваря. Бум. Аз не съм добър в тази игра. Скок. Шоп. Моп. Скок. О, вода. Не ли замръздено? О, ето и винаги система. Скок. О, тук вече това не съм виждал. Моля да губа си времето. Юп. Охе, тя вече е минала. Чай на първо място, Маджа. Аз съм на второ място. И тя не се на първо място. Елхички, 10. Не, аз съм с 2 звезди на второ място. Добре, това ще бъде всичко за сега. Весели празници, довиждане и да сте добре. Чао!